в днешно време са готови да откраднат сами личния си живот и да го инвестират в бъдещето на подрастващите, мисионерската работа на Христо Николаев и неговата група от Creators от Варна. Много ще, не мога да ви кажа на всички здрасти. Това е група Creators. Колко сте на брой? 28 или 29. Цял клас. Аз съм големият татко. Как да овладяхте всички тези 29 човека? С любов. Wake up, feeling blessed. On that dresser, ain't afraid to show it, I'll expose it if I dress up. Бяхме супер надъхани на голяма сцена да покажем нашите възможности. Защото ние сме голяма група и всеки може да покаже много от себе си и това беше голяма емоция. Чувствам се уникално, много е готово. Аз съм техния татко, пазител, насърчавам ги, подкрепям ги, давам им съвети, гледам да бъда пример за тях в добрата светлина. Ние сме семейство от гледна точка на това, че сме нон-стоп заедно, подкрепяме се, поддържаме се, обичаме се. Тренировките станаха доста по-усърдни, всички са много щастливи, доста ентусиазирани, имат силното желание да спечелят. Непрекъснато се комуникира на тази тема. Всички искат, кога отиваме на талантите, само положителни емоции. Най-ценното нещо, което получавам от работата с децата си е любовта. И това не е работа, е удоволствие. Научаваш се да бъдеш честен, искрен. Научаваш се да обичаш на първо място. Надявам се на всички да им хареса. Всички да бъдат усмихнати и щастливи, това е най-важното за мен. Искаме се хората да разберат всеки един човек с каквото и да се занимава, с любовта, с която го прави, нещо, което му хареса да прави, същата енергия ни влагаме в танците. Това ще покажем за тях. Woo!
Creators! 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 Creators!